Това видео е по-различно от предишните ми, но се вдъхнових от един ютубър, а, който направи подобна класация с героите от играта Bully. Ще използвам този тирлист от този създател. Та, главно ще класирам героите от комиксите от 90-те и едно бързо предупреждение, че това е моето мнение и представи и всичко казано тук не е базирано на точно определени факти. Един вид, че никъде не е казано, че, например, Барт Алън чете фенфикшън или не чете, или... Сега ще разкажа за различните класове. Най-долният, първият е: нямат място в Млада справедливост. Той е тук, защото някои от героите, дадени тук, не ги броя като част от Млада справедливост, защото те са се появили един път 2019 и после не сме ги чули като част от Млада справедливост и реално не са правили нещо толкова важно за Млада справедливост. Не чете. Тук влизат и хората, които са чували за фенфикшена, но не го четат. Доста ясно. Чете. Ясно е. Пише, ще предположа, че и този го знаете. Робин със сигурност не чете, въпреки че има доста фенки, нали. Имаше онзи панел, където Барт казва защо всички момичета ме питат за Робин. Да, и дори някои хора да го слагат като хронично онлайн. Той е доста заед човек. Супербой или Конър, според мен, знае за фенфикшена, обаче не чете. Той отново има какво да прави, има лични проблеми. Даже не е като Робин да иска да се учи на някакви неща, той просто има твърде много проблеми и в момента DC го, да кажем, преизползват. Става доста повторяемо и старо, сякаш той изобщо не е пораснал след многото си време в Млада справедливост. Тази поредица да мре в картофите, наистина. Барт. Барт отново също не чете, но защото такова занимание според мен за него би било твърде бавно, а както всички знаем, той обича по-бързи занимания. Има супер скорост момчето, сега трябва да го извиним. Обаче, за разлика от другите момчета, неговата най-добра приятелка Карол със сигурност му разказва какво чете и пише и според мен тя е част от причината фенфикшена да стане популярен, защото все пак тя е част от ранните дни на интернета. И сега най-накрая нещо по-интересно от тези, които не четат. Касандра или Wonder Girl със сигурност пише и чете, защото в началото на комикса си тя е грозната зубърка. Буквално и в началото на комикса си казва, че тя не е красива, което малко гадно. Но със сигурност е чела и писала и това е носило утеха, докато никой не е харесвал. Тя вече е спряла да пише, обаче според мен още от време на време отваря различните сайтове за фенфикшън. Сиси или Аролет е чела, обаче понеже майка ѝ е много строга, тя със сигурност е чела, обаче в тайна от майка си и понеже майка ѝ кара да тренира, не е имала време наистина да започне да пише като Касандра. Грета не чете. Тя е била твърде малка, твърде заета да гледа какво прави брата и сатанист. Не е имала шанса да разбере за какво се случва, пък и сега, когато е нормално момиче, със сигурност ще открие. Така че за нея има потенциал. Анита чете повече от Сиси, понеже все пак тя имала по-нормално детство. Обаче не мисля, че е стигнала чак до нивото да пише, просто защото има от какво да се притеснява, майка и баба и вудун магиите. Лил Лоба въобще не е чувал за такива неща, моля ви се. Отново
изобщо не е чувал за такива неща. Лукас Кар, официалната бавачка на Млада справедливост, той е твърде стар за това. Но може би е чувал поне, така че ще го сложа след Робин. Много проблеми има той в живота си. Колата отново. Не. Рей? Мисля, че Рей се изкушава със сигурност. Но по-малко от Сиси и по-малко от Анита, защото той се смята за твърде виш за повечето такива неща. Другата Касандра, Батгърл Касандра Кейн, бих я сложила в няма място в Млада справедливост, защото тя все пак е била част от фалшивата Млада справедливост, от не знам си кой брой. Но според мен отново тя не чете, защото има по-големи проблеми в живота си, даже по-големи от господин Кар. Писбой, отново част от фалшивата Млада справедливост, го слагам преди Супербой, защото той също доста обича фенките си, знае за съществуването на фенфикшена за него, обаче не мисля, че е толкова наивен и заинтересован, колкото Конър. Просто това е. Пак част от фалшивата Млада справедливост. Флеймбърг според мен чете. И то чете много. Обаче обсесивно. За да знае дали тя просто търси фенфикшън на себе си, защото все пак е филмова звезда и иска да знае какво мислят нейните фенове за нея. Ами чете момичето сега какво да правим. CM3 отново и той да чете, той спада към какво е това. Той е много странен герой. Лагун Бой е под водата. Трябва ли да казвам нещо друго? Аметист, ти нямаш място в Млада справедливост. Джини Хекс и ти. Общо взето всички тук нямат място в Млада справедливост, затова просто ще ги сложа набързо. Тъй, оставих спойлер, защото тя все пак е голяма част от сюжета на Млада справедливост, оригиналните комикси, като се бие с Грета за Робин, но очевидно е приятелка на Робин. Нея я смятам за потенциално хронично онлайн, така че със сигурност е писала, но не колкото Касандра. Ами, това беше тир листа и това беше едно малко по-мързеливо видео. Довиждане!